Малко минути вече остават от срещата ни днес в Европа сутрин, а те са предназначени за спорт. Не какъв да е, а бокс. И то е съвсем актуално, знаете, предполагам, досещате се, ще коментираме ситуацията около най-добрият ни боксер Кубрат Пулев. Той получи контузия и за голямо съжаление, към този момент поне няма да може да се изправи срещу Джошуа. За голямо съжаление и на неговите фенове, и пък и на него. Излишно е в момента да ви припомням част от коментарите, които самият той направи в обращение в мрежата. Съжалява, но пък в крайна сметка за него достоинството е по-важно, отколкото няколко милиона. Знаете, той щеше да спечели доста солидна сума, някъде около 4 милиона паунда, ако не бъркам, дано не бъркам. Повече в тази посока сега търсим коментарите на олимпийският ни шампион по бокс Петър Лесов, за да разберем остава ли си претендент, не е ли, малко повече. А разговорът ще направи, да, вече имат готовност колегите. Виктор Дремсизов, към вас, колеги, здравейте. Здравей, Митко, здравейте и на нашите зрители. Както ти каза, Кобрат се наложи да отложи своят матч. Сега по темата ще разговаряме с треньорът Петър Лесов, който няма нужда от представяне, затова бързам да му задам въпросът, който всички се задаваме. Какво следва от тук нататък за Кобрат? Значи за Кобрат Полев най-важно е да се възстанови и менеджерите вече си имат техния начин, кога да преценят той кога пак ще влезе в спортна форма и аз съм 100% сигурен, че той ще се завърне да играе отново за световната титла. Има ли заплаха за световната титла? До няколко дни трябва да излезе решението, доколкото знам. Ето, не знам каква заплаха има. Те просто, доколкото знам, вече е решено, че той трябва да Джошуа да изиграе там с претендент номер 3 за тая световна титла. Продадени са 75 000 билета и мисля, че 100% срещата ще се състои. И на Кобрат мисля, след възстановяването, че трябва да излезе срещу нов противник. Възможно най-скоро ли трябва да се върне Кобрат на терена, така да кажем, за да може да поправи, за съжаление, това отлагане на матча? Не, аз мисля, че там си има специалисти, това доктори да преценят, когато той е възстановен и е влязъл във форма, защото той ако се качи с друга среща, за да пак да е претендент номер едно, той е длъжен на 100% да победи. И мисля, че там са много големи специалисти, които трябва да преценят, нали, колко време трябва да мине, кога е в добра форма, да се кача да победи и наново да се възкача да може да играе за световната титла, с която тук, нали, много българи с толкова дълго очакване, но време очакваха тази среща, ако брат Пулев от много да се завърне за да играе за световната титла, но за съжаление, нали, това изигра лоша шега, но, нали, контузии се получават по всяко време. Брат се извини в социалните мрежи и каза, че това е едно трудно решение, което е взел, за да се откаже този мач, но в крайна сметка здравето и възстановяването е по-важно от всичко. Аз това не съм го чувал, но той е взел много правилно решение. Значи това говоря много добре за него, защото много хора мисляха, че той на всяка цена се качва само заради парите. Но ако беше така, той пак щеше да се качи да вземе парите. Но с това правилно решение той мисли, нали, за световната титла, което е много добре. Нека да се възстанови, да играе. Той е млад, има още време. Не, има малко профи срещи, където няма такова натоварване. И аз мисля, че той пак ще достигне в скоро време. Дано да се възстанови по-бързо, да се възстанови, да влезе във форма и да играе за титлата и дай се Боже да я спечели. И това ще е най-великото до сега, нали, не е имало българин, особено на тежка категория, да спечели тая титла, ще е просто върха.
Говорейки за бокс и особено за българският бокс, пред няколко дни нашият колега Добромир Николов разказа една история за колко млади деца започват все повече да тренират бокс. Да ни кажете за бокса в България през последните години. Вие сте треньор на много деца. Какво е най-важното? Еми го сега, тия деца това гледат и се учат. Гледат тенеса, нали, и там гледат, че има успехи, по телевизията се дават това, те много се радват и се запалват по тенеса. Но също гледат, че Кубрат Полев това е единственият човек, който достига да играе на такъв световен връх. Също да не говорим само за профи бокса, скоро, нали, тия юношеския национален отбор по бокс завоюваха 10 медала от европейско първенство, където се пише, дава се по телевизия и децата много се радват на това и те може би се надяват, че ще постигнат тия върхове и се запалват много да започнат с бокса и да постигнат и те тия върхове. Говорейки за децата, тук са до нас едни от вашите треньори. Заповядайте да ни кажете какво ви накара вас да тренирате бокс. Виждаме с колко ентусиазъм тренирате и играете. Ами, какво да ви кажа? Всички ме питат защо тренирам бокс, защо ми харесва, от кога тренирам. Не знам защо тренирам, просто искам. Отвътре имам някакво желание. Харесвам и този спорт. Да подчертая, този спорт не е за слаби хора. Изобщо много е трудно. В началото си мислех, че е много лесно. Отстрани изглежда елементарно. Но всъщност се оказа, че е много трудно. Изисква много лишения, много глад, много тренировки, режими, диети. То не е в кратки периоди. А ти от колко време тренираш и какво ти дава бокса? От 6 години се занимавам и... Ако трябва да накараме сега децата, кои, всички, които ни гледат, да им кажем каква е магията на бокса, как да ги накараме да влязат и те в залата. Еми, да дойдат и те да пробват. Да, виждаме с какъв ентусиазъм играхте зад нас. Вашето послание към всички тези, които се колебаят дали да дойдат да потренират малко, вие като треньор, който толкова много години се занимава с това. Значи бокса създава такива качества, себеотрецание, силна воля, силен дух, абсолютно всичко. Значи тук и двете състезателки, на едната баба е вице-олимпийска шампионка по лека атлетика, но тя е също спортна натура, избрала е бокса, където мисля, че там ще се реализира. Спортът е магия, боксът е с послание. Ние се разделяме от тук с едно хубаво послание за бокс, за спортуване, така че ако и вие искате да се качите на ринга и да потренирате, защо да не го направите, получихме едно добро послание от тези прекрасни момичета и техния треньор. Много ви благодарим. Благодарим ти на теб, Викторе. Ако си решил да се качваш на ринга с тези две млади госпожици, аз лично не ти препоръчвам да се пробваш, както се изразиха те, но пък спортът, какъвто да е той, е хубаво нещо за младите хора, така че ние бихме се радвали, ако повече погледнат в тази посока, а не към някои от лошите пороци на съвремето. Това е Европа сутрин за днес, а така ще се разделим и утре ще бъдем заедно, четвъртък. Аз ви пожелавам хубав и успешен ден.